Merci, merci. Merci. Ça prévient bien, ça. Oui, bien, bien. Възрастта ми дава няколко минути право да ви помоля, затворете очите си и погледнете се сърцата си. През кладенеца на времето отиваме там, където е наченото възкресението на българската държава. Първото законодателно българско народно събрание. Поп Груйо Бански с червения епитрахил и сабята. Георги Икономов, яснопевецът, Сахари, летописецът. Бенковски, пламтяш от безпаметна любов към отечеството. А на черковната маса, пренесена незнайно как през пущинаците, грее светото Евангелие, а върху него кръст и револвер. Председател на този най-пръв по достолепия парламент е благородният Панайот Волов. Депутатите, разположени амфитеатрално върху папрат и букви листа, 13 учители, 11 занаечи, 19 търговци, някои твърде заможни, 17 земеделци, 3 свещеници и 1 лекар. Измежду тях 27 войводи и 34 посветени в народното дело още от апостола Васил Левски, Геродиакон Игнатий. Всичките образовани, просветени, просветлени, не момчети, не луди глави, а хора наясно с историческите последици от вулкана, който ще предизвикат. Те не мислят за кариера, не сключват сделки, не правят компромиси. Защото няма баланс между свободата и робството, между правдата и неправдата. Дали клетва пред Бога и пред народа с едно желание да положат живота си за свободата на България. Нищо повече и нищо по-малко. Захари казва, моите оборищенски депутати са ангели, най-чистите идеални личности из международа, единствените възнаграждения на които бяха грозната бесилка и заптийския камшик. Подобни депутати българският народ няма да види вече, докато свят пребъде. Висока летва, те са ангели, ние техните наследници. Не знаем милост, Захари Стоянов. И тук ще се отклоня от текста. Аз вярвам, Христос възкресва, възкресе наистина възкръсна. Има видим, има невидим свят. И в този голем невидим свят, тези български ангели, които си дадаха живота, те буквално сега гледат нас. Тревностно искат ние да успеем, да не се спънем, да не се провалим. Техният свят е нашия свят, сега наша грижа, наша отговорност. Трябва най-сетне да оправим дома ни, да има благоденствие. Да дойдат най-после, така же, жадуваните златни години, 7 по 7. Да си върнем децата, които натирахме по света да се лутат за чуж хляб. Не е достатъчно отвън само да са цъфнали дърветата. Трябва под тях да няма мъка и отчаяние. Предлагам да пристъпим към най-важната част от нашата работа днес, полагане на клетвата. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа. Заклех се. На всички ви желая добър час. На добър час. Желая ви го от сърце.